От Министерството на здравеопазването съобщиха, че до края на месеца ще дойдат 360 000 вакцини на Астразенека, а през март 400 000. В понеделник в страната ни ще пристигнат още 22 230 дози от вакцината на Pfizer-BioNTech. Междувременно прокуратурата в Разград разпореди разследване на новинарски сайтове за разпространяване на фалшиви новини за жертви на вакцина в Разград. Написали са, че 44-годишна учителка е починала в местната болница 16 минути след като била иммунизирана. Според друг местен сайт, жертвите били две. Отговорността за подобно престъпление е до 5 години затвор и глоба до 50 000 лева, коментира окръжният прокурор на Разград.